Тъжната история, приятели, за едно момиче, как отхвърля любовта на едно момче. Защо го направи? Защо пък да не? Исках разнообразие. А аз ти давах всичко, много ме нарани. Тръгвай си, всичко между нас приключи. Но аз те обичам и бих ти простил. Казах нещо. Искам него вече. Добре, но един ден да не съжаляваш за грешката си. Няма. Вечерта, прибирайки се от дискотека, момичето прави звездна катастрофа и се нуждае от спешна сърдечна, за да оцелее. Момчето научава от майката, която се обажда и съобщава. Без да се замисли, той отива и проверява дали може да стане донор и да спаси живота на своята любима. Всичко съвпада, но доктор го пита. Мило момче, сигурен си, че искаш да спасиш нея, а да изгубиш своя живот. Без да се замисля, се съгласява. Спасяват момичето и след два дни се събужда. И докторът я пита. Как си, момичето ми? Добре ли се чувстваш? Направихме ти трансплантация на сърце, за да ти спасим живота. Но кой ще е този човек, дал сърцето си и живота си, за да ме спаси? Едно 20 годишно момче, което искаше да ти предаде, че много те обича и че ти си неговия живот. Момичето веднага се среща за него, спомни си грешката си и как го отхвърли, сега тя наистина му липсва. Скъпи приятели, ценете това, което имате до себе си. Алекс Пайнера, бейби!